Дойде ли баца ти на моето, а? Ти си много див! Кърк бех 7 пъти по-минеч, ако от него я беше клетал да ми дудне като го младах централно! Тя така създава, да му чупих носо! Сега, сваляш предпазите и стреляш по команда! Петкан, ти мака се е влюбил! Чакай! Моли да реагираш, а? Не има проблем, че не си от тая партия, баче Миша. Това вече сме го уговорили със свата. А, какво ще кажа? Може ли? До половина час, бля! До половина час! Ей, ще ти съм съседа и ти мяма с вас! Хайде! Кажи сега, баци, цоцко! Сакаш ли да вземеш... А некой да каже ме... А, мари! Мами на врага, лавица! Така, значи, това... Филм с та... София... Лорец! Ваша да... Чучар! Добър ден, Спаси, не има нужда да седам, ама дошла съм по една много важна работа да говоря с тебе. Кмете, вижте, бе! Вижте, Дауро спие, бе! Отвора ще ми влиза, бе! Най-любовата ми яричка ще вземе кръвта и да изпие, да! Пиеш ли, ма, вампир? Ще ми вземе най-любовата яричка да изтроши врата, да се изтежда кръвта, да я пиеш ли, ма, вампир, неден! Какво правиш ти тука, у наше село, ма? Какво правиш ти покрай гробищата? Кажи, ще те убия, ма! Ще те оска, мама! Кажи, ма, ще те убия, ма! Извинявайте.